Здравейте, аз съм Прогресив. С мен са... Как, боже. Както винаги Катето. Добре, трябваше аз да го кажа. И Наруто Хината. И... Това е томбола там някаква. Но в тази томбола няма да печелите дизайни само. Аз ще изтегля... Аз ще изтегля един човек, който ще спечели томбола. Един, който ще спечели аватар, ето като моя Грозен. И един, който ще спечели лого. И така е, горе-долу. Така, сега да ви кажа как се запишете. Както винаги, пишете запис и... Не, първо се абонирайте. Ще дам линк към това, към канала ми в YouTube. Абонирате се и после пишете запис и ника си. После ще проверя кой се абонирал, който, а кой не се, няма да спечели нищо и ще ми лапа чедъра. И това общо взето. Надявам се да се запишат поне 1000 човека, за да може да стегля 3 победители. И това е. Чао.